Здравейте от шоурума на Seven Cars. Тук сме да ви покажем Audi Q8 50 TDI Quattro S-Line. Автомобилът е произведен 2018 година и неговия пробег от 155 000 км. Много интересен, но нека да го разгледаме по-обстойно. Както знаете, по традиция се опитваме да ви покажем всичко, което има или няма един автомобил, включително екстри или забележки. В случая веднага може да забележим, че има леки козметични забележки по капака, защото има дръскотинки, така че в случай, че искате да бъдете безупречни, препоръчваме едно полиране. Сега, благодарение на този уред, ще измерим и боята, за да се уверим дали няма пребладисване или китосване. В случая забелязваме стойности около 400, което значи, че автомобилът най-вероятно е бил пребладисван поне веднъж, но хубавото е, че няма китосване. 342. Тук нещо не го измерихме правилно. 330. Актуално един автомобил може да бъде удрен. Тук виждаме стойност от 183, което значи, че калниците и вратите не са пребладисвани. Продължаваме назад. 162. Тук вече всичко изглежда в нормата си. 120 и така нататък. Отваряме капака да видим какво имаме там. Виждаме лепенката, което ни говори, че капак е оригинален. Тук това, което ни прави впечатление, е, че няма видими течове и всички крепежни елементи и щипки са си на мястото, което означава, че автомобилът не е претърпял някакви удари. Заставаме, за да проверим какво има и тук. 21 цола алуминиеви джанти с малки козметични забележки по тях, които сме длъжни да ви покажем. Друго, което ни интересува тук, е дота на гумите, 50-та седмица от 23-та година, а отпред има LED адаптивни светлини. Отваряме багажника, за да видим какво има тук. Достатъчно пространство в един SUV, което е до някъде логично. Друго, което трябва да проверим, е това, че автомобила има нужното оборудване, което трябва да ни вдъхва някакво спокойствие. И разбира се, отваряме тук, за да проверим какво има. Резервна гума. Още по-хубаво е, че тук има и дори компресор за него, както и крик, т.е. всичко необходимо, за да се чувстваме спокойни по време на едно пътуване. Отваряме и тръгваме да влизаме вътре, но преди това веднага виждаме, че колата е S-Line оборудване, както споменахме. Виждаме, че интериора е от кожа и текстил. Това, което ни прави впечатление, че ето тук има съвсем леко намачкване, което е нормално за годините си, но все пак трябва да отбележим и него. Алкантара по интериора. Автомобил е с много екстри, включително 4-зонов климатроник, подгръс на седалките, голяма мултимедия с навигация, от която може да навигираме почти всички екстри, с които е оборудван. Също така има амбиентно осветление, автоматична скоростна кутия, преден и заден парктроник с камера за задно виждане и 360 градусова такава. Минаваме към волана да проверим какво има и тук. Мултифункционален кожен влас с пера, разбира се, S-Line, Keep Line Assist, Cruise Control, също така има и Distronic. Като излезем от автомобила, забелязваме, че има и вакуум на вратите, който пропускаме да изподелим. Ако този автомобил представлява интерес за вас, може да проверите неговата пълна информация на sevencars.bg, където също така ще има и Car Vertical File, на който може да проверите цялата информация. Харесайте това видео, абонирайте се за канала и ни очаквайте с още много интересни предложения.